Аз съм Стевчо. Аз съм Христо. Ние сме Смей се БГ. Днес си купих нова баскетболна топка. Тази топка. Аз пък си закачих горница. Ма това е друг въпрос. Така, днес ще видите топ 5 баскетболни излагаци. Да започваме. Number one. Аз съм Майкъл Джордан. Number two. Ще вкарам. Казвам, ще вкарам. Но тя ми казвам. Ей, сега ще вкарам. Вкарам, казвам ви. Number 3. Виж сега. Вкарам. Не усетих добър момент. Абе, тази топка не усещам добър момент. Цяло. Number 4. Number 5.